Здравейте, аз съм Боби и днес се навършва точно 4 години, откакто за първи път казах, че не мога без футбол. Тези 4 години минаха изключително бързо. Стотици видеа качени в канала, милиони гледания, може би стотина гости, не съм ги броил всички хора, които са минали през това студио и над 35 000 абонати. Това е статистиката към днешна дата. 13 февруари 2023 година. Много пъти съм го казвал, но ще го кажа и сега. Благодаря на всеки един от вас, който е част от нашето футболно семейство. Идеята на този футболен канал беше, е в момента и надявам се ще бъде още дълги години така, това да бъде футболното място, където всеки един футболен фен да може свободно да си изказва своето мнение. Където всеки един човек ще може да даде своята прогноза без да бъде съден, че не му излязва. Място, на което всеки футболен фен ще може да се отпусне и просто се почувства добре. Без обиди и без караници. Нещо, което обикновено се случва, когато трябва да говорим за футбол. Мои приятели през годините са ме питали, добре бе, как може да направиш футболен канал, в който да няма обиди. Еми, ето тук този футболен канал е доказателство, че може. Вярно, понякога някой се появява, попаднал случайно на някое видео, тегли една дълга, но това са дребни изключения. Без тях не може. Винаги има някой, който ще дойде, ще се изплюе и ще си тръгне. Това няма как да се контролира. Общо взето аз такива коментари не ги трия. Оставам си ги, за да може да си стоят и така да остават през годините, за да може човек, който е написал някакъв кофти коментар, да се чувства важен и свършил нещо наистина полезно за него. И по повод рождения ден на канала, аз получих подарък. Хубаво е, когато има рожден ден, да получаваш подаръци. Той е изпратен от моите приятели от Football Fantasy Box. Ето го, аз не съм го отварял все още, за да може да се случи това на живо в ефир. Такъв тип изненади има в цял свят и благодарение на Football Fantasy Box вече ги има и в България. А пък аз даже вече имам и една такава кутия. Поръчва си една кутия, в която има футболен екип, но ти не знаеш на кой отбор е този футболен екип. Той може да бъде на български отбор, на френски отбор, на английски отбор, на немски отбор, на холандски отбор, на португалски отбор, на нигерийски отбор. Ти си нямаш ни намага представа на кой отбор ще има екип тук. Може да бъде актуален, може да бъде ретро екип, може да бъде титулярен, може да бъде резервен, може да бъде трети екип, може да бъде всякакъв. Всъщност не може да бъде всякакъв. Няма как да бъде бъдещ екип, няма как да бъде изкъсан. Нали? Все пак екипите във Football Fantasy Box са чисто нови, с етикетите. Надявам се. След малко ще разбера дали е така. Та, те са ми изпратили подарък, една кутия, в която аз не знам какъв екип има. И сега, тук пред вас, ще отворя, ето абсолютно всичко е запечатано, не съм отварял, за да може наживо да видим какво са ми изпратили те и аджаба какво ще получа за рождения ден на канала. Ето започва отварянето. Така, надявам се. Да не се падне само тениска на Интер. Общо сето аз... това са ми единствено надеждите. Ето как изглежда кутията. Изглежда доста добре. Лъскава, черна, доста приятна на вид. И сега да видим какво има в нея. Така, започваме с честитка. Честит рожден ден, фен сектор от екипа на Football Fantasy Box. Благодаря ви. Сега ще видя какъв подарък сте ми пратили. Продължаваме сега с един подарък, който има вътре. Това са футболни чорапи. Много ви благодаря. Щом са моят номер, няма проблем. Доста готино изглеждат. И сега, може да предположите дали вътре на ме очаква екипче на Ливърпул. Ако искате да ви бъде по-интересно, спрете в този момент видеото и долу в коментарите напишете кой екип има в кутията, аз вече го виждам и честно казано съм много изненадан. След като вече написахте, аз мога смело да вдигна това, което се ме очаква тук. Хора, това е екип на Манчестър Сити. Екип на Манчестър Сити. Това е нещо страхотно. Това е нещо страхотно. Вратарският екип, този прекрасен зелен екип, в случая не знам дали е на Едерсон, защото няма номер, но получавам вратарският екип на Манчестър Сити, отборът, който ще
стане евентуално шампион. И сега смятам да го облека. И ето, че от този момент феновете на Манчестър Сити в България станаха с един повече, защото вече, както виждате, вече носи емблемата на Манчестър Сити. И сега с право всички могат да кажат: Боби, защо мразиш Ливърпул? Защото вече съм от Манчестър Сити. Шегувам се, не съм от Манчестър Сити, но пък ако Ман Сити си търсят вратар в някакъв момент, може да ми звънат. Аз мога да се освободя и да поиграя за тях. Чувам, че имат някакви проблеми финансови. Аз не струвам много скъпо, мога да дойда, деца вика, почти без пари. Мога да взема половината врата, така че няма да имат никакъв проблем с това да запазват сухи мрежи. Така че ако си търсят вратар, могат ми звъннат. И сега внимание, един от вас ще получи ето такава кутия, в която ще има екип изненада. Само те знаят какъв екип ще сложат в кутията. Как може да се включите в играта? Това, което трябва да направите, е първо да сте абониран за канала, второ да последвате Football Fantasy Box в Instagram. Долу в описанието ще сложа линк към техния профил в Instagram. И трето, в коментар по това видео да напишете пожелания по случай четвъртия рожден ден на фен сектор. Победителят ще бъде изтеглен на живо в моят Instagram профил в сряда на 15 февруари в 19:00. Така че, ако не сте последвали моят Instagram профил, може да го направите, за да разберете ли пък точно вие няма да получите ето така прекрасна кутия с футболен екип вътре. Не знам дали ще бъде на Манчестър Сити, може да бъде на Ювентус, на Интер, на Парма, на Манчестър Юнайтед, на Арсенал, на Байерн Мюнхен, може да бъде от този сезон, може да бъде от минали сезони, може да бъде ретро екип, общо взето може да се падне абсолютно всичко. И е много вероятно да има ето такъв подарък, бонус, изненада, футболни чорапи за тези, които тренират футбол, да може да си ги обуват и да праскат всяко волета или пък шпагати. Зависимост от това дали играете нападатели или защитници. Аз в случая ще играя вратар, така че отивам да си купя ни вратарски ръкавици и започвам да загрявам, а синът ми Бранимир ще ми бие дуст, защото той започва много да задобрява. Толкова от мен за днес, още веднъж ви благодаря, че сте част от едни от най-големите футболни канали в България, вече мога смело да кажа, че сме едни от най-големите, а с ваша помощ се надявам да го направим и най-големият футболен канал в България. Така че ако не сте се абонирали за канала, направете го и поканете приятели. Аз съм Боби и не мога без футбол. Ще се видим съвсем скоро.